Idziecki. Иван, колко е сега твоя визита? Да продължим? Да. Никога сега според. Ovo za sve kupeni. Ovo je eskalator. Първо ги затвори ескалаторите. Имаше ескалатор за фреквенцията. Они ги затвори ескалаторите, сега да направят тук. И се побунят. Помиш да го оставят. Йова се за... Да. Ovo je prijatno što malo. Pagajte.